Ау, никога през живота си нямам жена чук човек. Това е кринча с*** джит. Примерно, или да я знам, спанак, дискъстинг. Някакто е зеленото, буквално ужас, много е гадно. Как днес Теодор? Леле, сега направил човек, портално сърне направих. Като почна да ям само месо и флошвам от начало някакво ден, имам буквално вода само почти. Защото ти като ядеш само месо, ти храносмъж 98% от месото и като червата не са свикнали, защото аз две седмици ядях въглехидрати и червата като не са свикнали да има празна вода, защото принципно влиза в фибрите и в въглехидратите в червата, като ги няма и понякога от начало и така. Ма много яко направо, много яко. Да флошнеш малко бактерии човек, въглехидратни, кандиди и други гадища. Има ли някакви лоши тръгна канивор диета, като сега може да стане нещо, идейки само с дългосрочен план? Единствената лоша страна е, че му ти излех по-скъпо. Това е само. Това е най-оптималната човешка диета. Първо за лоба диета, нали? Ми давам ориз и месото. Аз това ядях ми беше нови напред. Защото като ядеш първо с ориз или някакви подправки, глупости му едат кожа, да си направиш някакво ефтино месо, първо някаква свинска кайма и такова, да ти е 5 лева килото и да пестиш много пари, аз така правих миналата зима. Въпреки че не ми беше нужно, мога си позволя да ям по-скъпо, просто правих и ме кефши доста. Само след ядеш бъргер, гледа ти първо зеленчуци. Зеленчуци са най-вредното нещо на планетата, които може да ядеш горе долу. Зеленчук никога не бих ял по живота. То буквално като ги виж, изглежда дискъстинг, да я знам. Онзи ден с Екаре, той тук в чата, гледахме в Лидъл буквално. Е такива прямо човек, гледаш. Как това изглежда хубаво, legit? Как това изглежда хубаво? Това никога не би го ял, това изглежда disgusting, legit. Изглежда ужасно, между другото. Това никога през живота си нямам зеленчук, човек. Това е кринча с*** legit. Примерно, или да я знам, спанак, disgusting. Някакто е зеленото, буквално ужас. Много е гадно. Какво друго? Броколи. Броколито не е толкова. Стига бе, брат. Миналата зима ядях зверски много броколи. Как ще не е гадно, disgusting е. Please. Той изглежда токсик, ми то е токсик, затова изглежда токсик. Домата изглежда мен сочен, домата не е зеленчук, домата е плод. Всичко, което има семки е плод, ако не знаете. Красавица, домата, тиквичката, пепера. Nightshade vegetables са fake vegetables, те всъщност плодове. Картофа е кореноплодно. Повечето зеленчуци са man-made. Всичките зеленчуци са man-made, не повечето. Няма естествени зеленчуци, които да ядем, защото те са токсични. Ние сме ги изманипулирали, за мога да не умираме от тях, да ядем без да умираме. И много плодове също. Бай да бе само да кажа. Зеленчук, ами, токсично е. Има сулфорафин. Ядеш, пърдиш. Basically, ти ферментира червата. Само това е. Яш само зеле, виж какво ще стане. Яш една седмица само зеле, нищо друго. И виж какво ще стане. Аз мога ви кажа, защото аз съм правил една седмица с зеле. Точно, by the way. Правил съм cabbage juice fasting, една седмица. Пардях, имах разстройство зверски, сирах, като разпам, има болеш корема нон-стоп. Много ме болеш корема. А мен е принцип, никога не ме е болял корема. Disgusting. То е токсично, нормал. Ти вкараш лежит токсин в тялото. Да, знам, аз намирам много странни такива аргументи да ядете храни, които няма никаква логика да ги ядете. Първо нямам нищо против аз лично към плодове и някакви такива храни, защото не са вкусни и има логика да ги ядеш. Бих ял някакви плодове, първо някакви сливи, някакви кайси, праскови, пъпеш, първо. Аз не обичам просто толкова много плодове като цяло. Не са ни толкова вкусни, ма са вкусни като цяло, да. Ма да ядеш първо зеле, брат, дям, що би ял зеле? Що би ял спанак? Що би ял броколи, лежит? Защо би ги ял? Каква е причината? Не, нямат витамини, това не знам кой ви е излагал. Може дори да го факт чекне. Що би ял шибани зеленчуци, лежит? То би ги ял, къде аз знам, какво друго? Я кажете нещо, аз рукола написах от я. Първо, кейл на български, не знам как е. Е, това е най-токсично, това е тъмно зелено. То буквално ти казва, не ме яш, лежит. Това е само някакъв храст в природата. То е лежит някакъв храст в природата. Гледай, виж. Това може да минеш гората, ако го видиш, то няма го видиш гората, защото това е man-made, разбира се, отново. Е, това минаваш, брат, и го виждаш гората. Ще си помислиш ли, че това е за ядне? Чай, вие не виждате, да, сори. Е, това, брат, минаваш и го виждаш гората. Е, така, гледай. Би ли ти минало през главата, че това нещо става за ядене, акшъле? Би ли ти минало през главата, че това нещо става за ядене, човек? Виждаш го в гората, е така. Никога, брат, то не става заради това. И не е вкусно, и е гадно, и е горчиво, защото има токсини, обясня. За кого би го ял? Е, това, гледай. Салата с здраве скел. Да, много здраве. Много здраве, ще пърдиш като разпран. Здраве, е, това ти е здравето после. Вегани как живи не са. Виждали си веганите? Другото, което не знам, знаеш, 87% от веганите читват. Има стиска, която доказва. Ти едат месо. Той не може без месо. Дори аз като бях вегетарианец, ядях месо от време. Той читвах. Ще няма как. То е есенциално за здравето. Месото е единственото, което не кърпи здраве. В контекста на модерния свят. Читват, това е цялата истина. Аз не читвам, аз мога ви казвам, когато читвам съм ви казвал, аз винаги съм бил транспарент. Само месо мога да дадеш и ще се чувстваш инсейн, не само ще оцелеш, някак може да оцелеш, аз пред това ще също ми се обясня. Ще е странно пак в контекст на модерния свят. Ба дадеш само месо, ще се чувстваш дори най-добре реално. Това е пълен булшит, брат, гледай, изглежда ужасно, никога не би го ял. Бенефит са в кейл, антиинфламатори,
Antioxidants, low carb, витамин К. Да, витамин К, good luck, by the way, да намериш в което и да растение. Калци, капа. Витамин С, да, реално. Това е единственото нещо, което имат. Всички растения имат витамин С. Няма растение да няма витамин С почти. Говорим за плодове и зеленчуци. More iron than beef. Има повече желязо от телешкото, guys. Капа. Тотално не е 5% абсорбация от това, за разлика от хим айрона в месото. Disgusting. Те са кринчи и някакви хора ги четат тия работи и им вярват. Що бях... Въпросът е отново да се върнем. Няма да съря зеленчуци да влям в някакви дебати и работи. Що би ял зеленчук? Изглежда disgusting, виж го. Брат, 100% е това нещо, ако го видиш в гората, ще го скипнеш. Даже изглежда страшно. Брат, изглежда страшно. Това нещо изглежда много страшно. Не би го пипнал, между другото. Лежи дори не би го пипнал. Guys, let's be real. Не ви изглежда леко страшно? Нека да си кажем думата. Много е страшно, брат. Гледай. Виж го, лежит е страшно, човек, не се ебавам, гледай. Някакво такова и като извънземно някакво прилича, човече, гледай. Вей, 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 това го видя в природата, ще се насера, брат, лече, аз си казвам. Изглежда ужасно, никога не би го ял, човек. Преди ядях кейл, ужас. Дежи за фибрите, примерно, що би искал да ядеш фибри? Каква е лъгата да би искал да ядеш фибри? Ти ги сираш, ти нищо не правиш с тях. И ти разърнява червата само. По-бързо преработване. Ето, най-що ги преработва по-бързо, защото тялото иска да ги изкара, защото му пречат. Той лежи се едно да ядеш дърво. То фибрица дърво, реално. Той е дървесина си едно на същия принцип. Затова прямо ние не можем да обработваме фибри, прямо горилите и други животи като дадат фибри. Няма докосна зеленчук през живота си. А, сега има някои фейк зеленчуци, които са плодове и са вкусни. Прямо домата, брат. Брат, домата е много вкусен. Казах го, аре. Много ме кефят доматките. Не всички, черитата конкретно, ги обожавам. Много сладки и са много хубави, човек. И мога къде ги еш. Вкусни са. Що бял, да, кел. Обича ли авокадо? Не, дискъснен ке авокадото. Има вкусна лайна. Много гаден плод. И е man-made също така, той е фейк. В природата няма плодове, които да съдържат мазнини в такива количества. Обвисно. За банана също man-made. И е най-инфириер плода, най-гадния плод на вкус е банана. Най-малко минерали има, освен нали, кали, че има там малко повече. И няма толкова много вода, има много захар сравнение с другите плодове. Той е най-въглехидратният плод, той е така майко, който му е да издежда, да знам. Никога не бих ял банан. Много е сух човек банана. Обичам сочни плодове, аз които да ме хидратират да ми са пълни стата с сокче. Примерно прасковка. Уф, прасковки обичам доста. Ма лято, сега не ми се дадат. Мене сега наистина не ми идат. То, принципно, плодовете за това са лято с цел, нали? Така сме еволюирали да ги ядем лято, не целогодишно. Аз зимата нямам афинитет към плодове, anyways. Зимата нямам афинитет към мазнини. Мога да скарам големия пръст на кръкъв газа, гъвкав ли се не са гей? Си и двете. Цвет да стана по-висок, като са на 14. Да, я знам, ходи на лосто е, тренира нещо, баскетче, help as well. Яш доста. Яденето е най-важно без. Ето за витамините един беше казал, че кралата успява да снабавяшки витамини от тревата, защото така еволюира в такъв случай, как човек снабавяшко от месото, като сме еволюрали да ядем и други неща. То ние сме еволюрали да оцеляваме на тях, не да ги ядем, ти може да излечеш нещо от тях, прямо от пшеницата. Значи всяко животно може да излече всичко от една храна, прямо колавата излича всичко от евкалипта, нали? Това е пример, който аз винаги давам. Може да излечеш всичко от евкалипта, кой деш евкалипт, само какво ще стане с тя? Прой сега познаеш. Питащото месо, доста по-добра опция от другите видове. Питащото месо, по-добра опция или дорите видове месо? Според мен пилешко аз няма ям до края на живота си най-вероятно. Не виждам, защо би го ял. Просто яш свинско много по-вкусно и полезно. То е по-вкусно, защото е по-полезно, обясля. Тялото казва. Това е по-полезно, яш го. Което не разгледате? Ми дявам, фунгуси, те са, не са ни приятели. Да, те са доста токсични, имат най-много канцерогени, очките живи неща в природа имат гъби. Това е най-бърз начин да получиш рак, ако ядеш много гъби, това е доказано. А и реално има 2000 сорта гъби, 6 от тях са ядливи. Какво да знаем? Какво накара аз мислим, че тия 6 са добри? Те са man-made, култивирани и така нататък, пак имат канцерогени токсини. В гъби не бих ял никога, гадни са, никаква лойка няма да ядеш гъби реално. Що бих ял нещо, дето е гадно? Нека се замислим като за начало. Първият въпрос е, като махнем целия сайенс на страна, що бих ял гъби? Добре, сега първо, ако говорим за плодове, може да коментираме, нали? Има защо да коментираме, окей. Що бихме коментирали изобщо гъби, примерно или зеленчуци? Обяснете ми, плиз. Те са гадни. Има ли значение, буквално? А няма как нещо да е гадно и да е полезно. Няма такова нещо. Ако нещо е гадно, то е вредно. Simple as that. Ако нещо е вкусно, то е полезно. Говорим в природата, а не нещо, което е man-made. Защото топ талък, нали, костюми, бисквитки, орео и така нататък, му кажем, нали, че са полезни, нали? То това е цялото идея. Те са ни хакнали сетивата, знаят как да накарат да консумираме. Но в контекста на природата, едно време както е било, ядеш нещо, то ти е вкусно и го ядеш. Ядеш нещо, ти е гадно и го изплюваш. Като си дете и ядеш нещо, което не ти е принципно в природата да го ядеш, и го изплюваш, майка ти казва, вей, изплю го. Нали? Ами да, изплю го, защото тялото му казва, той е токсично, не го яш, или той е вредно, не го яш. Не е ли логично, гайс, какво мисли? То е много логично, да я знам. Като всяко друго животно. Обича авокадо, казах не. Много мрази авокадо, никога не бих ял авокадо повече. 3 часа стрим, подкаст, ти срещу веган кога? Оуф,
бих килнал някой веган. Никога не бих направил подкаст с няма, защото за какво? Да се разправям с някакъв идиот въобще. Да си яде веган, аз. Знаеш какво ме е яко да съм карнивор? Аз съм на хър... Е така, много ме е яко, човече. Занимавам се някакви дети ядат. Той яде рукола и спанак, брат. Той му е гадно, той се тормози. Аз съм го правил и знам какво е да ядеш някакви гадни зеленини и мадури. И. Не, мадурите са вкусни, имам пред война, по-скоро трябва да кажа. Бях в ресторант вместо да кажа си да ми получа салата, той ми каза, че ми донесе специална салата и ми донесе купа с такива треви. Дори не го пробвах. Е брат, то тялото ти каза, legit, то е disgusting. То ти каза, не ме яш, не са... Те ти казват, не ме яш, то ти каза, аз съм някакво рандъм растение. Пално се едно отиваш в гората и набираш някакви листа от някакви растения и ти прави салата, брат. То не е много поръчно, просто тия са по-малко токсични, няма мрежа веднага. Бъде пак ти вкарват damage. Long term просто. 8-0 много мъжество, наистина. Бард, Барденцо Ламан ще махнем, разбира се, за ОС. Много ме дразни Барда, бъдле. Много ме дразни Барда, като мялото отаква, цак-цак, изцъка портала и заминава. Много ме дразни. Гъбите имам вкусна газ, дискъстинг са, много мраз гъби. Понеже си опен, май би ли дал... Някой ти го бутне просто да пробваш... Е така да пробвам, просто защото съм open minded, братле. Чукай, бе, човек. Учителят ми по история вика, че солта е много полезна и че предците ни са яли всичко със сол. И се е викали бялото злато. Що да е полезно обаче, не разбрах. Това, че са яли много, не разбрах, що да е полезна. Солта е камък, не знам дали знаеш. Да, не е вредна, да я знам солта. Ма не е полезна, смисъл, какво да е полезното на солта. Винаги ще, по-скоро ще причинява минерален дисбаланс. Първо, аз сега преди малко взех сол, защото ми се яде сол. Сто ще пих алкохол, когато пиеш алкохол, ти лишава от минерали. В момента имам афинитет към сол. И взех калиева сол, която е 66% натриев хлорид и 36% калиев. Като цяло, когато ядеш обикновена трапезна сол, било то дори хималайска или морска, каквато е, винаги ще е 98% натриев хлорид и винаги ще имаш дисбаланс на минерали. Да е полезна, не, по-скоро ако е нещо, то е вредна, то това мисля, че всеки го знае и затова прямо нали, кажат, не е хубаво да ядеш много солена така. Тя казват поради други причини, ма anyways, и винаги ще се задържаш повече вода. Нали, това е плюс до някъде, зависи, нали. Ти не можеш никога да задържиш толкова вода от сол, колкото от въглехидрати, само искам да кажа, нека това е бъде ясно. Ма да е полезна, са, да, била е ценена и са викали бял злат, защото е била ценна. Той златото е. Скъпо това не означава, че трябва да един пренележдявам. Това няма един повек. Тя е била скъп, защото е била дефицит на бейс. В момента солта е безплатна почти, защото може да намериш на всякъде.